Здравейте, приятели! Аз съм Китенфлав и това е първият ми клип и реших да ви покажа и да ви помоля да ми помогнете да си избера стил. Това ми е аниматроника, това ми е домашния любимец. Кой стил да използвам? Този, извинете, че не са оцветени, този, това е първи стил, даже ще ви ги номерирам. Първи, трети, втори, четвърти. Кой да избера? Ето го четвъртия. Той ми харесва също. Третия, втория или първия. Напишете ми долу в коментарите и ми дайте един лайк.